Започва приключението. Аз съм до него. Не е честно. Кой е бил превзем? Аз бе... Какво става? Продължаваме. Някой ми писа. Йоана. Рени! И Реза е писала. Гледайте как се прави. Чакай, не! Тя остана в ходила. Гледайте сега как се прави трика. Искам да остана между зъбите. Ай, ще ги избиеш. И последното. И е твърде! Си малко. И да, това е. Виждай го! Много ми стои сагани. И сега няма да покажем туалетната. Добре! И така сега ще покажем туалетната. Скиднифа. Където повърна? Където повърна Даниела, за да разтази Камила. Да. Да, пускай! Махай го вече. Да го спирам ли? То дори не си не го показа, да го спирам ли? Да. Добре. Йоана! И това от нас I love you. Бе!